Годишно между 1500 и 1800 български ученици стават студенти във Великобритания. Според експерти, занижения интерес към британските университети тази година е очакван. До някъде е очакван, тъй като все пак Брекзит влияе на някои кандидати предвид неяснотата относно условията след като излязат от Европейския съюз, т.е. след преходния период. Но все пак и останалите държави като Нидерландия, Испания, Италия започнаха да стават също още по-популярни. До края на годината условията за кандидатстване и прием в британските университети остават без промяна. С издадена виза за обучение и издържан езиков сертификат. Както и мотивационно писмо, което всъщност е едно от основните критерии за прием на кандидатите. Обикновено топ университетите държат на висок успех. Британските университети са едни от най-щедрите по отношение на стипендии, но тепърва предстои да разберем за септември 2021 година за онези, които искат да учат във Великобритания, при какви условия биха започнали образование там. Лили Рачева завършва средното си образование тази година. Възнамерява да следва кинематография във Великобритания, а документи за прием вече е подала в три университета на острова. Фактически аз не отивам заради хората, които няма да са щастливи, че съм там. Аз отивам заради себе си и не ме притеснява това дали ще ме посрещнат добре или не. Притеснява ме по-скоро дали ще се справя да живея сама на чуждо място. Експертите забелязват и друга тенденция. Все повече родители заминават в чужбина, за да може децата им да се здобият с диплома за средно образование в западно училище. Което им дава възможност да получат качествена диплома, западна диплома за средно образование, която е техен входен билет за влизане в добър университет. За да запазят интереса към образованието, което предлагат, британските университети предвиждат въвеждане на 2-годишни бакалавърски програми, отваряне на кампуси в различни страни из Европа и специални стипендиантски програми.